Лято е. Напоследък обичам да хващам залези, а днес е последният път, в който слънцето ще залязва след 9 часа. Ще ви разходим до едно местенце близко до София, с гледка към София, Момина скала. Смятаме и да вечеряме там, току-що си приготвихме храната и потегляме. Паркирахме в Лукорско до дома за стари хора и имаме около 2 км разходка до скалното образование по черен път и би трябвало около 30 минутки да ни стигна догоре. Отклоняваме се от пътя. Чувствам се като в Дюн. Динозавърска стъпка. It's so cute. Ой, боже! По принцип сме свикнали кучета да наследват. But we have a cat. Значи, това идва с нас. Това куче, котка куче идва с нас. Залез не знам колко ще гледаме. Доста е облачно. Но поне има друго забавление. Вече сме минали половината път. And he's still standing on business. Даже ходя назад, за да гледам гледката и него. Писю, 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 писю. Продължаваме по селския път. Още около 10 на минути. Нашия преход пак се превърна в интересен спомен с тази котка. Не сме го приключили още, не сме си почнали вечерята. Залеза не е дошъл. Залеза. Но се чуват грамотевици. Би трябвало да сме сейф. Почти сме стигнали и котката официално ни изостави. Успя да бъде с нас почти до самия край. Пък кой знае, може да ни изненада. Като седем и разхвърлям софрата и тя да дойде. Продължихме нагоре без да искаме. Е там един лост, за който иска да се набира. Но пътечката много трудно се открива. Трябва да се поеме така малко офроуд. И мислям, че са ето ей там. Тия скали. Скаладе. Много е диво. Залез ако няма, поне имаме красива гледка. Тук е доста обрасло и транясало. Намерихме я. Е, така се слиза. И още малко. Може би от тук.
Тук е червена почвата и червена и камъка. Топъл също. Приключихме с вечерята. Апдейт на облака. Все още е около Витоша. И се вижда София. Не е съвсем в облак. Ама... ето тук гледай какво синьо небе, бе. Общо взето малко напрегнато ядене, защото си мисля, че ще завали всеки момент. Така че ходете в по-слънчеви и безоблачни времена, за да ядете бавно и спокойно. Гледайте за какво синьо небе става дума. А пък аз гледам на там и се депресирам. А то зад мен какво било? Залеза! Видяхме залеза. Леле, какво е златно. Значи трябваше да си тръгнем, за да видим синьото небе и залеза. Красота. Вижте му лъчите. Значи може да е супер малка част от цялото небе, но пак съм доволна. Даже много. Всичко е по план. От тук се виждат. Бързо си я примляска. Запазихме едно парченце шунка за котката и тя всъщност ни е чакала. Така че сега се прибираме с нея. Залеза стана гигантски и розов и откачам. Мале. Човек. Завършвам този влог, като се надявам вие да гледате възможно най-много изгреви залези този сезон. Живейте на максимум това лято, сбъдвайте мечти and be out and about. Не се скатавайте вкъщи.